Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. В началото вижте по-важното. Приеха закона за храните на второ четене. Народното събрание ще се запознае с проблема за масовото измиране на пчели. Общата селскостопанска политика ще се промени заради стратегията от фермата до вилицата. Изцяло нов закон за храните прие на второ четене Народното събрание. Той е част от законодателната инициатива на Министерството на земеделието, храните и горите и е изготвен с участието на представители на всички заинтересовани страни. Целта на закона е да гарантира висока степен на защита на здравето и интересите на потребителите по отношение на храните, както и да осигури прилагането на правото на Европейския съюз и на националните мерки в областта на храните за намаляване на сивия сектор при производството, преработката и дистрибуцията на храни. Новото, което е, че има отделен раздел за търговията от разстояние. Тъй като до настоящия момент в България не е регламентиран начина, по който да се извършва търговията с храни от разстояние. И има отделни текстове за хранителното банкиране, за официалния контрол и за определяне на официалните лаборатории, които извършват изпитване на проби, взети за целите на официалния контрол. Освен това има отделни текстове за създаване на Национален съвет по храните. Между другото, такъв Национален съвет по храните съществуваше преди доста години и работеше доста активно, но в последствие функциите му бяха преустановени. Сега отново се предвижда в този закон за храните да се възстанови дейността на Националния съвет по храните, в който Национален съвет ще участват и представители на браншовите организации. Много важно е да се знае, че вече няма да съществуват обекти с неугледен вид, обекти, които не съществуват кадастралните планове на общините, защото всички обекти за производство, дистрибуция и търговия с храни трябва да отговарят на закона за устройство на територията, да имат съответните придружаващи документи, ако те са временни обекти или преместваеми такива от съответната община. Ако заработи закона за храните, мисля, че България ще се раздели с сивата икономика, сектор храни и суровини за производство на храни. И още Народното събрание ще се запознае в близките дни с проблема за масовото измиране на пчели тази пролет в област Плевен. Земеделският министър Десислава Танева ще отговори в пленарната зала на няколко въпроса от депутата Полина Цанкова-Христова за установената смъртност на пчелни семейства. Народният представител застава зад пострадали пчелари и изтъква, че през миналата година са подадени 102 жалби и сигнали за неспазване на мерките за опазване на пчелите при провеждане на растително-защитни мероприятия. Най-често срещаните нарушения са свързани с неспазване на процедурата за уведомяване на собствениците на пчелни семейства, разположени в граничещите землища при употреба на продукти за растителна защита. Депутата иска информация от назначените проверки по случаите са загинали пчелни семейства в областта тази пролет, както и дали са спазени изискванията за своевременно уведомяване на пчеларите за предстоящите пръскания в засегнатите региони. Освен това пита дали се обмислят промени в закона за пчеларството, които да регламентират пръскането на земеделски култури да става само през нощта. По данни на аграрната статистика у нас, през есента на миналата година пчелните семейства в страната са 867 561, или с близо 11% повече на годишна база. Загубите от отравяния за цялата страна през годината се оценяват на 24 317 пчелни семейства. Обявената наскоро Европейска стратегия от фермата до вилицата ще доведе до редица промени в общата селскостопанска политика, коментират експерти от Европейската комисия.
Анализ на предстоящата стратегия показва, че направените преди две години предложения за ОСП се нуждаят от допълнително напасване. Това означава, че отделните държави ще трябва да въведат още по-строги екологични мерки, за да могат да имплементират стратегията в националните си законодателства. В противен случай няма да могат да изпълнят целите за намаляване на препаратите, торовете и антибиотиците, както за увеличаването на биоплощите. След проверка на съвместимостта между реформата на общата селскостопанска политика и зелената сделка, част от която е от фермата до вилицата, става ясно, че ще се наложи определен дял от средствата по първия стълб да бъде харчен за така наречените екосхеми. В първоначалния вариант на промените по ОСП такъв дял не беше предвиден. Освен това, комисията иска да конкретизира формулираните правила за екология. Ще бъдат издадени нови насоки за селскостопанските практики, които да допринесат за осъществяването на целите на зелената сделка. Това ще принуди държавите членки да променят националните си стратегически планове, за да ги адаптират към тези цели. От Брюксел съобщават, че страните няма да са длъжни да въвеждат едно към едно целите за редукция на препарати, торове и антибиотици в своите планове, но ще трябва да предложат мерки, които да помогнат за постигането на целите в общоевропейски план. Не всяка държава ще трябва до 2030 година да задели 25% от площите си за биологично селско стопанство или да намали препаратите на половина. Важното е под чертата да се получи желаният краен резултат. Коронакризата се отрази благоприятно върху сектор тютюн, констатират от Националната асоциация на тютюнопроизводителите. Браншовиците отчитат по-голяма заетост в сектора, която се дължи на завърнали се българи от чужбина, занимаващи се в миналото с отглеждане на тютюн. Приключила е кампанията по разсаждането на тютюна по нивите. На отделни места стопаните довършват дейностите. Индикациите са за 10% ръст на насажденията. Пандемията заради коронавирус се отразява положително на сектор тютюн. Казвам го абсолютно отговорно, защото заради пандемията много от сезонните работници, от голяма част от които бивши тютюнопроизводители, не могат в момента да отидат да работят в чужбина, в частност в Гърция, в Италия, в Испания, в Великобритания, в Холандия. Поради ограниченията за движение на хора, те решиха да останат на територията да живеят този стопански цикъл, тази цялата календарна 2020 година на територията на България. И най-резонното, което трябва да направят, за да се прехранват, за да издържат семействата си, да се занимават с земеделие, това, което са правили преди 5-10 години назад. Така че това е една от причините, заради които според нас се увеличават до някаква степен тази година площите, които разсаждаме с тютюн, и в това число бих добавил и добрата изкупна цена, която получиха тютюнопроизводителите от България за качествената тютюнева суровина, която продадоха от предходната стопанска година. В момента климатичните условия са подходящи за доброто развитие на тютюневите насаждения. На този етап нямаме притеснения, даже бих казал, че сегашните климатични условия са много благоприятни за развитието на сектора. Именно климатичните условия благоприятстваха разсаждането на тютюна в срок, без проблеми, даже нещо повече след разсаждането. Вече в момента обстановката в България е в валежи. Тези валежи благоприятстват старта на растението на полето. Браншовиците напомнят на стопаните, че на 29 май изтича срокът за вписването им в регистъра на тютюнопроизводителите. В същото време винарните търпят икономически загуби заради коронакризата. Стопираният туризъм, затворените ресторанти и намалената консумация доведоха до трудното оцеляване на сектора. От изпълнителната агенция по лозата и виното също отчитат негативният ефект върху лозаро-винарите. Агенцията съвместно с Министерството на земеделието и бранша са обсъдили пазарната ситуация и са предприети кризисни мерки. Такава е мярката събиране на реколтата на зелено от Националната програма за развитие на лозаро-винарския сектор. В момента върви прием по нея, крайният срок е 5 юни. При разговорите с
представителите на бранша се установи, че ако че има намаляване на консумацията на вино и поради тази причина тенденцията, ако се запази тази тенденция, то в винарските предприятия тази година ще бъдат с намален съдов капацитет, което предвещава приемане на по-малко количество грозде. Точно тук идва ролята на кризисната мярка събиране на реколта на зелено, която ще подпомогне гроздопроизводителите в този момент, за да може те да свалят реколтата си на зелено и предвид намаленото търсене на грозде от винарските предприятия да успеят да се справят в положението на криза. Сега върви прием и по мярка за страховане на реколтата. До 30 юни се подават заявления за участие. Финансовата помощ представлява като процент от застрахователната премия в зависимост от вида на застраховката, която са сключили съответно производителите. За тази година 2020 процентите са повишени, като те са до 80% от стойността на застрахователната премия на тези производители, които са сключили своите полици, включващи загуби, причинени от природни бедствия, и до 60% за тези, които са сключили своите застрахователни полици, защитавайки се от неблагоприятни климатични условия, загуби, причинени от животни, от болести по растенията или от нашествия от вредители. Производителите могат да участват за финансиране само по една от тези две мерки, уточниха от агенцията. В момента се подготвя и кризисната мярка съхранение на виното, която се очаква да стартира през юли. 139 ракети изстреля Изпълнителната агенция борба с градушките в защитавани територии в Южна и Северна България през изминалото денонощие. Общо за деня са проведени 7 въздействия и са обработени 22 градоопасни клетки. За периода от 30 април до 26 май включително са проведени 34 въздействия върху 136 облачни градоопасни клетки. Изстреляните ракети са 1297. Сега поглед към полето. Над 70 милиона тона ще достигне световната реколта от рапица през следващата стопанска година. Това са близо 3 милиона тона повече в сравнение с 2019-2020, се казва в най-новата прогноза на Американското земеделско министерство. По-големи количества се очакват в Австралия, Украина и Канада, като световното потребление ще бъде по-малко. Вашингтонските експерти го оценяват на 70 милиона тона или с 350 хиляди тона под сегашното. По-значителен спад ще има в Европейския съюз плюс Великобритания, където нуждите се изчисляват на 23 милиона тона, т.е. минус 225 хиляди тона. Световната търговия с рапица ще се засили и ще достигне 15 милиона тона, като по-големите количества, изнесени от Австралия и Украина, ще компенсират по-слабия експорт от Канада. Към края на следващата стопанска година складовете ще има около 7, което е с малко над половин милион тона повече, отколкото през текущия сезон. Най-големите количества, близо 4 милиона тона, ще се намират в канадските силози. Рапицата служи на първо място като суровина за производството на биодизел. През 2018 Европейският съюз е използвал за целта над 5 милиона тона рапично масло, добити от 13 милиона тона рапично семе. След емисията гледайте рубриката Новина Плюс, в която браншовици коментират новия закон за храните. Агротемата е за зелената европейска сделка. А вашите сигнали очакваме на редакционния ни сайт и телефона ни. Приятна вечер!